Борис Анзов с генерал Сирван Барзани. Град Махмур, иракски Кюрдистан. От линията на фронта, 6 декември 2016 година. Поради силния вятър от линията на фронта имахме технически проблем и смущения в звука. Интервюто е възстановено по памет. Като журналист на Медиа Мост България, аз, Борис Анзов, попаднах в Ербил, столицата на иракски Кюрдистан. През едномесечния си престой се оказах в епицентъра на най-горещата точка на планетата, за да документирам битката за Мосул. От Медиа Мост България сами финансирахме нощувките, храната и предвижването си по фронтовата линия. Главната ми цел бяха срещите на фронтовата линия с бойци от кюрдското опълчение Пешмерга и с един от най-ярките лидери, топ-командир на Пешмерга, Черните тигри, генерал Сирван Барзани. Интервюто се състоя в кампа на Черните тигри, след което генерал Барзани ни заведе лично до река Тигар, град Махмур, на самата фронтова линия. Съпровождани от полиция и въоръжени мъже, тръгнахме от град Ербил, посока лагера на Черните тигри, на 20 км от Мосул. Кампуса ръководи лично генерал Сирван Барзани, чийто прякор в далечни години е бил Черен тигър. В лагера на Черните тигри той ни показа няколко трофейни оръдия, саморъчно изработени от терористите. Система за адски огън получила своето име от народа. Самоделните оръдия смайват със своята мощ и професионално изработена конструкция. Представиха ни няколко кули бомби, не успели да се взривят благодарение на бързата реакция и намеса на Пешмерга. Водачите на тези адски коли били своевременно ликвидирани до подстъпите на Пешмерга. Ще ни позволите ли да ви зададем няколко въпроса? А ако има време, разбира се, ще отговоря. Ще ви заведа на фронта. Около Махмур ще видите разрушения мост от Даеш. Мога ли да ви попитам, какво е мнението ви за Даеш? Какво ще стане след като победите Даеш? След победата на Даеш ще се появи друг Даеш, това е моето мнение и отговора ми. Ако Ирак остане в същия съюз, скоро ще се появи нов Даеш. Преди около 6 месеца бях в Сирия. Дамаск. Говорихме с заместник министъра на външните работи на Сирийско-Арабската република. Той каза, ние не се бием само срещу Даеш, а може би и срещу още 120 държави, в това число и европейски държави. Разбирате ли въпроса ми? Да, разбирам какво е казал, но какъв е въпросът към мен? Какво мислите вие за това? Мисля, че ако Пешмерга не ги беше спрял, сега целият Среден изток щеше да е под контрола на Даеш. Благодарение на смелите пешмерги, които спират Даеш, биейки се без танкове и достатъчно амуниции срещу врага. Пешмергите са смели хора и се борят за спасението на цялата цивилизация. Даеш не може да бъде спрян без нас. Ако не беше Пешмерга, Даеш щеше да контролира всичката територия. Какво мислите за бъдещето на Кюрдистан? Разбира се, бъдещето на Кюрдистан го виждаме без Ирак. Ние сме част от Ирак в момента. Вече 100 години не може да се намери решение. Не минава и ден, в който в тази страна да не бъдат избивани на празно цивилни граждани. И това ще продължи. Ако искат решение, трябва да разделят страната най-малко на три части. Това е единственото решение. Ако искат да продължат да се избиват, това е друг въпрос. Но това е единственото решение за Ирак. Това е като лош брак, при който хората не могат да живеят заедно. Да, доста прямо. Ние сме военни, говорим направо.
Не сме като политиците, които говорят твърде много. Ходят си на гости, смеят се един на друг и после нищо не се случва. Вземат грешни решения, а после ние трябва да ходим на фронта и да проливаме нашата кръв. Ние сме такива, излизаме и директно казваме това, което знаем. Не казваме нищо неофициално. Нямаме време да увъртаме, защото трябва да отидем на фронта и да се бием там. Например, какво мислите за Киркук? Защото Киркук е стратегически град. Никак не е лесно. Какво ако от 5 милиона души тук, само в Кюрдистан сме изгубили 200 хиляди човека от 80-те години насам? Мислят си, това не е проблем. Мислят, че проблемът ще изчезне от само себе си. Това е подигравка. Единственото решение е в иракската конституция. Те могат да го направят и има решение. Да получим независимост. Ще има референдум. Не само Киркук, който иска да остане в Ирак. Да остане в Ирак, ако иска да остане в Иран, да остане в Иран. Няма нищо специално в Киркук. Киркук е кюрдски град, арабизиран от режима на Садам. Дори арабите и туркмените, около 75-80% от тях, не искат да останат заедно. Ако не искат да останат, всеки ден ще има бомби, ще се избиват взаимно и ще се погребват. Лесно е. Няма проблем. А решение? Има решение за всичко, ако го искат. Но може би някои хора са корумпирани и искат да поддържат обединен Ирак, без никаква полза за народа. Реалността в Ирак е такава. За жалост. Да. Светлината е лоша. Искате ли да излезем отвън? Защото светлината тук е много лоша. Да, няма проблем. Ако сте готови, ще ви заведа на фронта. От кампа тръгнахме с 10 бронирани джипа. Голяма охрана ни придружаваше с генерал Барзани в посока фронта при река Тигар, недалече от град Махмур, Ирак. Много от неговите войници при появата му проявиха радост и непрекъснато се снимаха с него. За наша изненада генерал Барзани бе много открит и добронамерен. Разказа малко за условията на живот на неговите бойци по фланговете на фронта. Първата сила на съпротива, с която се сблъскваме, са терористите от Даиш. Даиш е арабската абревиатура на ИДИЛ, която се използва, за да не се дава допълнителна легитимност на държава, която не съществува. Организацията контролира големи части от територията на Ирак и Сирия в момента.
бойците от кюрдската съпротива Пешмерга са паравоенни сили в иракския регион Кюрдистан. Буквално името Пешмерга означава на кюрдски език «онези, които гледат смъртта в лицето». Терористите копаят километрови тунели под земята. Там все още има заплаха от възможни въздушни удари, тъй като се намират в непосредствена близост до Мусул. Тунелите бяха прокопани така, че човек да ходи изправен под земята. Тунелите се използват за транспортиране на хора, провизии, техника и боеприпаси. Това много усложнява и пречи на нашата борба с тях. От въздуха също не могат да бъдат засечени. Живеят под земята, защото за тях е станало почти невъзможно да се придвижват открито, както преди. Терористите се придвижват от сграда на сграда, от планина на планина, с помощта на прокопаните тунели под земята, представляващи свързана мрежа от подземни канали. Тези, които следят редовно нашите репортажи от Ирак и битката за Мусул, знаят, че в няколко такива тунела влязохме заедно с опълченците на Пешмерга. Тунелите в иракския град Башика все още представляват заплаха от терористите. Тунелите са майсторски прокопани и са оборудвани с електричество, вентилация, хладилници и жична телефонна линия, свързана с командния пост на терористите на повърхността. Град Башика беше целият прокопан с такива тунели, от улица на улица, от къща на къща. Искам да призная, изпитах голям страх и адреналин едновременно под земята, от неизвестността и възможността да попаднем на мини капани, които са навсякъде. Придружаваха ни двама опълченци с заредени немски автомати G-35. За голяма моя радост, моят шофьор и охранител, също въоръжен с автомат Калашников, ми каза, че в случай на престрелка няма да ме изостави и добави, че ако умираме, ще умираме заедно. По мои наблюдения, местните не се страхуват много от смъртта. Готови са да я приемат като дар от Аллах. Командващият силите на Пешмерга на фронтовата линия Махмур, генерал Сирван Барзани, заяви пред нашата камера, че областите, които са били освободени от силите на Пешмерга по време на последните боеве, са били винаги кюрдски територии в състава на Южен Иракски Кюрдистан. Като отбелязва, че Пешмерга ще останат на тези многовековни кюрдски земи и никога няма да отстъпят нито педя от тях. Всички тези освободени села и квартали са кюрдски. Това е нашата граница. Естествено, че ние, кюрдите в Ирак, няма да отстъпим земята си и ще гарантираме сигурността им. Багдад трябва да се съгласи с нас. Това са реалните територии и бъдещи граници на Кюрдистан. Тези територии ние ги освободихме от терористите с цената на собствената си кръв. Ние не искаме да влизаме по-навътре в арабските села. Но въпреки това ние знаем, че дори и да влезем в арабските селища, жителите на тези села ще ни посрещнат и приемат най-радушно. В момента всички араби идват да търсят убежище при нас в Кюрдистан, а не на територията на Ирак. Знаете ли защо? Защото при нас всичко е под контрол и е безопасно. Командирът на Пешмерга изрази надежда, че международната коалиция, водена от Съединените американски щати, ще остане в региона и няма да напусне страната. Докато американските войски са в Ирак, ситуацията ще бъде по-стабилна. Тръгнат ли си, положението в региона ще се влоши и то много. Кюрдистан, съвместно с Ирак, трябва да гарантират сигурността на своите хора. В един Ирак, със сегашната му форма на управление, никога няма да има мир. Генерал Сирван Барзани, освен с командването на кюрдските сили за съпротива Пешмерга, се занимава и с обществена работа. Участва в развитието на множество социални проекти в областта на културата, като по този начин подкрепя развитието на кюрдската общност. Кюрдите имат своя автономия в Ирак, имат свое правителство, местни органи на самоуправление, политически партии, около 12 собствени телевизионни канала, болници, университет, собствена полиция и сили за бързо реагиране Пешмерга, както и летища. Ирак и Кюрдистан ги свързва само една обща валута и нищо повече. Напълно готови са да се отделят от Ирак в близките години, чрез народен референдум, с подкрепата на САЩ и други регионални държави.
Що се отнася до действията на Даиш, ИДИЛ, те целенасочено и варварски унищожават произведения на изкуството и предмети на световното историческо наследство. Спомнете си статуите на Буда в Афганистан, триметровата статуя на Лъв Аллата и храма на Белла в някогашния древен римски град, сегашна Сирия, Палмира, наричан на арабски Тодмор, сирийския град Кесап, където бяхме обстреляни. Терористите, освен че бяха осквернили всички християнски черкви, бяха разбили и заличили имената от паметните надгробни плочи на починалите в християнския гробищен парк. Само мъртвите не бяха извадени от гробовете им. Международната общественост трябва да се обедини и да даде сериозен отпор на черните призраци, развяващи черни знамена. В противен случай ще бъде късно. Те вече са сред нас. Спонсор на екранизацията Корона Боулинг Център Благоевград, България. Аз разбирам света единствено като поле за културно съревнование между народите. Гоце Делчев. Български революционер.